Новините са стока с кратък срок на годност. Привеждам и доказателство. 20 януари, Велико Търново, министърът на здравеопазването очертава приоритетите, пренаредени заради пандемията. Като след здравеопазването следват образованието, спорта и културата. Точните думи на професор Ангел в Старата столица са: следващото, което ще освободим, са спорта и културата. Ден по-късно на брифинг в Министерски съвет и премиер, и ресорен министър, и здравен инспектор твърдо заявява, че компромис може да се направи само за образованието. Какво се случи за 24 часа и защо мистериозно изчезна спорта от картината, дискутираме заедно с Мартин Гаджев, той е собственик на фитнес зала и член на Българската асоциация Здраве и фитнес. Добро утро! Добро утро! Как си отговаряте вие на този въпрос? Спорта беше обявен за приоритетен, а ден по-късно го няма въобще в обхвата и не се говори. Вие знаете ли кога ще отворите сега? Не, за момента никой не знае кога ще отвори. Чакаме общо взето дата, за да си рестартираме нашия бизнес, както и целият бранш, но нямаме дата. Предполагам, че е трудно да го направите, ако ви кажат ден по-рано, а в България, за съжаление, нещата понякога така стават. Дават се едни дати, дават се едни надежди. И ресторантьорите са недоволни, защото те получиха едно уверение, че ще отворят на 21 декември. Това не се случи. От тогава мина вече месеци няколко дни. И това, разбира се, е... създава едно огромно напрежение. При вас, предполагам, ситуацията е сходна. При нас ситуацията е сходна. Ние сме затворени като цяло, нямаме информация кога ще работиме, нито кога да рестартираме нашите абонаментни карти, когато вече са продадени, а дори и нас да ни рестартират, едва ли хората ще се върнат веднага, така или иначе. Другото, което е с абонаментните карти, които ние сме продали за бъдеще, ние няма да генерираме бюджет и пак ще работиме всъщност на загуба. Планирате ли вие по някакъв начин да се включите в част от действията? Ресторантьорите ще излизат на протест и дори обявиха, че в началото на февруари, каквото и да се случи, каквито и разпореждания да им бъдат наложени, те ще си отворят бизнесите, защото предпочитат може би да платят глоби, отколкото да не работят. Еми, определено част от нас ги подкрепят. Да не кажа, че по-голямата част. Ние също ще излеземе на протеста на 27-ми, така или иначе, защото искаме да упражним нашето право да работиме. Не виждаме защо трябва да бъдем затворени, като много преди това ние взимахме мерки за по-добра хигиена, като пръскахме нашите фитнес уреди с дезинфектанти. Отделно всеки един клиент има културата като цяло, да слага на кърба или хавлия, когато ползва даден фитнес уред. Така че при нас тези мерки бяха взети много преди да бъдат толкова лансирани. Не бяхте от най-гласните браншове, защото много от тях излизаха периодично на протести в рамките на тази почти година от март месец, защото имаше няколко затварения на държавата и няколко пъти се налагаха по-строги мерки. Смятате ли, че това е проблем? Може би в България наистина трябва много твърдо да се излезне, защото ето едно от последните писма, които вие адресирахте към министерството, че търпеливо ще изчакате решението на правителството. Вчера правителството трябваше да обяви такова решение, но то по-скоро ще ви кажем на малко по-късен етап. Вижте, ние всъщност искаме да помагаме на правителството, искаме да бъдем в полза като цяло, но нас не ни се дава възможност. Чакаме датата така или иначе. Не съм сигурен дали трябва да бъдем толкова търпеливи и най-вероятно нашето търпение също вече не е активно. Така или иначе, заради това ще се включим и на протеста 27-ми. А трябва ли да се води и разговор и дебат по темата, че спортуващите хора са по-неизложени на риски или, как да кажа, по-добре предпазени от каквито и да е заболявания, включително от коронавируса? И въобще ролята на спорта в цялата тази битка с пандемията. Аз съм говорил и с ваши колеги, които ми казват, че погледа им върху клиентите, които идват, е, че те много по-леко карат коронавируса, защото в крайна сметка имат едни добри показатели. Дробовете им, както се казва, се развиват и функционират нормално. А знаем, че това е едно респираторно заболяване. Вие какво бихте казал на онези, които вземат мерките и решенията? Спортуващия човек по-предпазен ли е от един, който води залежал начин на живот? Разбира се. Имунната система на спортуващия човек като цяло е доста по-силна от човека, който не спортува. Това е напълно доказано. Така или иначе, ние показахме също, че не сме и проводник на COVID. Взимаме всички епидемични мерки в залите и при нас не съм сигурен дали тази пандемия е толкова усилена и силна, за да бъдем затворени толкова дълъг период от време. А спортуващия човек, неговата имунна система винаги е била по-силна. А какво става в момента с хората, които не спортуват? Бяха изградили навика, в момента са загубили този навик, ще е трудно въобще да се върнат в залата. Не знам дали имате наблюдение, но ние имаме наблюдение какво се случва в фитнес центровете, определено и по улиците. Виждаме, че хората вече са с наднормено тегло.
те нямат стимул също да тренират. И ще мине един период от време дори да ни отворят хората обратно да се върнат в залите. Тоест е малко мантра това, че и то фалшива илюзия, че хората могат от домовете си да спортуват и това да е абсолютно равностойно на спорта в зала, на груповите занимания, на това, което така или иначе те традиционно правяха с години, имаше натрупвани. Определено. Мисля, че много малка част от хората могат да си позволят, имат познанията да тренират вкъщи. Несравнимо е да тренираш в зала и в домашни условия, особено когато в залата имаш фитнес преподавател, който всъщност те наблюдава как изпълняваш упражненията и постига твоите цели. Извънредната епидемична обстановка, вчера министър на здравеопазването каза и ще поиска да бъде удължена с 3 месеца. Това е един доста дълъг период, защото сега приключваме месец януари. Това означава, че пак до пролета може би ще има някакви мерки и може и вие да сте част от обхвата на тези мерки. Има ли някакви компромисни варианти? Има ли някакви мерки, които работят и все пак биха задържали част от тези работещи? 60 000 са заети, мисля, че в вашата сфера и във вашия бранш. Достигат ли финансите и парите, които държавата отпуска за спасяването на някой бизнес? До хората, които се нуждаят от вас? Не. Помощите закъсняват. И определено тези помощи не са ефикасни за нашия бранш. Ние загубихме много голяма част от персонала ни, така или иначе освободихме ги напълно, повечето се класираха онлайн, но това не е възможно ти да водиш обратно твой начин на живот и да имаш същия приход. Искаме да бъдем рестартирани и е много важно за нас ние да почнем да функционираме, като взимаме абсолютно всички мерки за доброто здраве на хората и да няма заразени при нас. Отделно сме способни ние да отдаваме нашите обекти. Ако се стигне до нов ръст на заразените, така или иначе. Така че ние сме в полза на министерствата, на парламента, така или иначе, но трябва да бъдем отворени. Тласнаха ли мерките и неизчистените текстове, непрецизираните текстове в наредбите на Здравното министерство, някои от вашите колеги да правят такива завои, да гледат да функционират на ръба на закона? Защото един от последните текстове остави сякаш някои зали отворени. Видяхме клипове в интернет, видяхме, че има такива зали, които функционират. Да, факт. Определено част от колегите го тълкувах като отворена врата по някакъв начин в закона. Не беше написано много ясно общо взето, които ще работят. Дори така ли нажаш не можах да разбера каква е разликата между зала за бодибилдинг, зала за групови занимания, зала за йога или за кросфит. Защо ги наредиха по някакъв начин и защо затвориха залите по бодибилдинг, а разрешиха да речем на студията по йога да работят. Ние сме колеги така или иначе и нашия бранш е колективен, но това почна да ни разделя, тъй като ние не можем да разчитаме правилно закона. Това не е добре, защото пък трябва да сте обединени сега, когато трябва да отстоявате общите ви права и общите интереси. Как стоят нещата? Очевидно, ние в момента се подвеждаме по общата картина, не тази, която е в България. В България нещата изглеждат много спокойни, защото след наложените мерки на 27 ноември, вече месец и нещо, България така бележи една добра тенденция на спад на случаите. И това оказва влияние върху здравната система. Но ако гледаме европейски опит, какво се случва в Европа? Как европейските и въобще световните държави реагират по отношение на спорт? Вижте, ние хубаво е да взимаме пример от Европа, така или иначе. Но този пример трябва да бъде по някакъв начин модифициран и приложен и при нас. Ние нямаме такъв голям ръст на заразените, каквито те имат. Мерките при нас, които се взимат, мисля, че не са ефикасни, така или иначе. И тласкат всеки един бранш към фалит и самотек, което не е много добре за всички. В чужбина се взимат доста по-рационални мерки и се позволява на бранша, всеки един бранш, да може да функционира. Така или иначе. А ако той не може да бъде да функционира, има помощи. Помощи достатъчно, колкото самия бранш да не фалира. Не е както при нас. Тоест няма го въпроса какво ще стане, ако да кажем извънредната обстановка бъде удължена с 3 месеца. Там хората знаят, че ще могат да отворят и ще имат финансите със същия персонал, със същите хора, с които допреди това са го правили, така ли? Има по-голяма сигурност от нас. Дори и мерките се променят, понеже те са доста променливи спрямо ръста на заразените. Дори при тях мерките да се променят, те взимат много по-бързо и актуално решение от нас. Докато ние нямаме такова решение и всички чакаме да излезе поредната заповед, за да видим как ние може да разчетеме и евентуално може ли ние да обслужваме нашия бранш и бизнес. Визионерите сега се опитват да предвидят какво поколение ще израсте
на базата на това, че децата сега се лашкат, една седмица учат присъствено, после един месец учат дистанционно. Ще има ли такова нещо и в спорта и ще има ли едно загубено залутано поколение, което няма да знае първо и няма да има основата на спорта, на двигателната култура? Вие казахте, че ви прави впечатление, че хората са затластели и има много повече хора с наднормено тегло сега. Няма как една година застой и тотално спиране да не се отрази дори точно на подрастващото поколение. Това се отрази на всички нас. Ние загубихме навика си за движение, за спорт, за работа. Мисля, че когато се рестартира всичко, трябва да се вземе на предвид именно нашето ментално и физическо здраве, за да се върнем обратно към нормалния ни начин на живот, вместо ние да страдаме от различни заболявания, с които ние тепърво ще се сблъскаме. Аз ви благодаря. Следим с интерес това, което ще организирате и вие. Солидарни сте с ресторантьорите. На 27-ми ще се присъедините към техния протест. Важно е наистина в България да пазим не само здравето, но и да запазим и работата на хората, защото икономическия глад и несигурност също са не по-малко важни и притеснителни от това, което ни показва здравната картина и в България и по света.